Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Магенс.bg и при мен е The Play. Здравейте! И днес сме решили да играем Counter-Strike 1.6 Mega Edition. И, както винаги... Винаги ти побеждаваш с пистолет. Не винаги побеждавам с пистолет, но... Да, само малко. Сега ми е малко... някакси странно, защото преди имах скинове на М-ката. Арене, аре с ножки, че аз с пистолета не ми даде пари. Ти пихле? Добре, айде. А с пистолет ли е? Не, ножки. Чакай само да... Айде. Научил съм техника. Даде ми хубаво. Омага, нещо ми бъгна и ми дропна FPS-а. Колко те? 30 FPS. Оле, не те видях, бе. Колко кръвко? 14. 4. Води пред тебе 10. Чакай си направя мишката, защото ми е флегма. Така е по-добре. На колко кръвко? Добре, стига си питал на колко кръв съм. Тя видя ли? Да. Как видимо? Винаги когато клекнеш там семката ти вкарвам хедшот. Бати прото. Да, тут си е. Добре. В убийство, оле майко, физичете. Нещо включих, някакви букви ми се появиха отстрани. Ето, махнаха се. Аре да. Аз съм бати нубър. Да, бе. Казах грям, Мариане, чакай, по първо се почва. Да, добре. Нали така? Имах шанс с това оръжие да цапна, ама... Добре, Митко, само нубърите флашват. Ти къде си, Мариане, и аз? Добре, аре без флашки, да сконцентрираш на. Ти как идваш право? Къде се криеш, бешан хайхок? Ти да не си го пуснал хака, Аз нямам хак първо на този. Излизаш и бам, хедшот. Добре, ще видим как клипа. О, без пластика, чай да впада някакво друго. Чакай. Нали играем и арти си в твоята база. Добре, как разбра къде съм? Нали те видяха? Къде ме видя? Аз се скрих. Гледай, ти както ходи, аз както идвам към тебе и ти ходиш назад и аз ти по това време се обърна към гръб и аз от тебе. Тя се беше обърнала до тя. Не просъм. Не да проде. Мариане! Митко, просъм се, какво да се прави? Ай!
Дали ярд? Аз отивам към ярда. Еми аз вече влезнах в ярда. Ще ма баннеш? Казах фото с нашата база. Ти потре знаеш къде си. Нали те гледаме? Аз те видях как се скри зад кашоните. Може да ми трябва. Сега това, ако ме видиш, ще носи. Трябва да не му писи много. Убива! Край! Колко парите ми проли! Вземи ми го! Като вие... Какво влизаш с голямата мама, тя не точна, бе? И ти ужасната колко магизи. Ако знаеш колко магизи. Това все още не мога да повярвам, излизаш хедшот. Добре, някой ден ще дойде. Идваш, пускам болтове, да видиш какво става. Болтове и гайки. Аз по конвертът е много голям. По погрешка взех едно много шибано оръжие. И сега с пистолетче да слизам. Пистолетче ли? Беше залитан, гледай към мен, Мариане. Аз проверявам къде си. Аз бях в тунела. Отдай да ме дига, че ще ми се трябва. Или аз съм голям нубър, или просто не мога да грея. Просто не мога да грея, Мариане. Мариане! Бягай! Къде си сега в момента? Къде му да съм? Как няма да говорим така като... Най-после, бе. Как се... Като направим още един гейм, трябва да спирам записване. Какво е? Що, защото става дълго клипите. Ма ти крап, колко минута е сега? Знам. Ади направим до 15 рунда. До 15. Стига толкова. И още един. От мен да мине. Да ги направим до 10. Оставте, 9, а не... Какво искаш ли? До 10 убийства? Да. Нямаш проблем. Това по погрешка го направих. 9, još imam da. Ти покажеш минаване. Това все още не можах да разбера как става. Марки, напади голям нервик. Много голям, прекалено. Следен рун. Ще пробвам. Добре, омага пак е голям. Пак е малък. И да. Това беше от мен. Ако сте харесали клипчето, можете да дадете един лайк или да се абонирате за него. Може и да коментирате, ако искате. Това ще е за следващия път и чао!